Уважаеми зрители, скъпи гости и участници в състезанието, добре дошли на петия детски турнир по художествена гимнастика по случай празника на град Бургас Николодет. Не случайно сме избрали този турнир да бъде част от празничната програма на града ни по посрещането на Деня на Бургас. За нас, както и за вас, родители, е празник за очите и душите ни да гледаме как малките таланти пресъздават този изключително труден спорт по един по-весел и забавен начин. И въпреки, че те все още се учат, трябва да ги посрещаме с много уважение и аплодисменти, защото знаем, първите стъпки са най-трудни, а за да поемат смело по дългия пълен с препятствия път на художествената гимнастика, имат нужда от много помощ, не само от наша, но и от ваша страна. Благодарим ви, че сте тук, за да ни помогнете да направим в днешния ден много специален за малките гимнастички, да ги зарадваме и възнаградим за труда им. Турнирът се провежда по честото на община Бургас, а сега ви представям официалните гости на турнира. Господин Калчо Белов, председател на Комисията по спорт към община Бургас. Госпожа Весела Тебеджева, директор отдел спорт община Бургас. Господин Васил Стоянов, почетен президент на спортен клуб художествена гимнастика Черноморец Бургас. Госпожа Нина Алексиева, главен съдия на турнира. И госпожа Ани Бошева, президент на спортен клуб художествена гимнастика Черноморец. Давам думата за откриване на турнира на господин Калчо Белов, председател на Комисията по спорт община Бургас. Здравейте на всички гости, участници, служители, деца в традиционния турнир по художествена гимнастика на детски турнир, като случай и по-детски празници. И от мое име като председател на Комисията по спорт и от името на господин Димитър Николов, кмет на община Бургас, кмет на град Бургас, най-добрия град за живеене в България, да ви поздравя с бъдещи приятни емоции и да бъдем успоени. Не като види най-добрия, но всъщност всички сте като гледат толкова много красота и енергия в очите ви. Обявявам се състезанието за открито. Ръководство
на спортен клуб в художествена гимнастика Черноморец удостоява с приз госпожа Дафина Стоянова, дългогодишен треньор и съдия на клуба по случай нейният юбилей тази година и всеотдайната й и резултат на работа. Призът връчва господин Васил Стоянов, почетен президент на клуба. Щастливи сме да поздравим и нашия почетен президент господин Васил Стоянов с удостояването му за почетен гражданин на община Бургас за изключителни заслуги за развитието и подобряването на българския спорт на национално и международно ниво. Олимпийските шампиони на Бургас са израснали под негово ръководство. 20 години господин Стоянов е президент на клуба ни и член на управителния съвет на Черноморец. Уважаеми гости, благодарим ви. Продължаваме с награждаване, така че моля децата да останат на килима.